O sea, ahora sam Martin i nešto govorim za novata pandemija koronavirus. Днешниот епизод поскоро ще ви кажа моето мнение и освен това някои числа, нали, на и също така мнението ми за хората, които реагират така леко прекалено. Да, първо нека да погледнем числата. В днешна дата, която аз снимам, има 270 000 заразени и 11400 умрели, което прави процента на смъртност около 4,1%. Всички говорят за това, че грипа всъщност е по-опасен от коронавируса, което за съжаление е абсолютна тъпотия. Искам да кажа, грипа има 0,01%, т.е. 1 на 10 000 човека умират. А коронавируса има 4%, което е 400 на 10 000 умират. Т.е. около 400 пъти повече процент на смъртност. Хората мислят така, защото имаше сега доста като заглавия на вестници, как било същото и така нататък. Нали, все пак нормално, всъщност се оказа, че настинката е вид коронавирус. Тъпото е, че някои хора прекаляват. И искам да кажа, буквално прекаляват. Запасяват се с удостта с туалетната хартия. Деца няма туалетна хартия, помага. Тоест има, но бях се изпразнили за няколко дни. Абсолютно лудо, също това с маските. Всички хора си купуват маски за месеци, все едно маската предпазва. Всъщност маската не предпазва, а всъщност тя предпазва другите, ако ти си болен. Което хората, разбира се, не го разбират. Защо не разбират, че вече няма маски за болниците? Тоест, болниците нямат достатъчно маски за лекарите и за пациентите, което е тъпо. Между другото, в Китай, в Ухан, вчера и днес няма нито един нов случай на коронавирус. Което е хубаво, защото там... Но, за съжаление, сега се говори за втора вълна в други държави, като Южна Корея, Тайван, Малайзия, Индонезия и Филипините, което се надяваме да не стане, защото там има толкова много хора. За България, има 125 случаи и 3 умрели. Сега са затворили всички училища, малове кина и всички на практика събития, в които има повече хора. Разбира се, това не попречи на Сузанита да се направи концерт. Не концерта, да събере някаква тълпа и да почне да пее. То пее леко либерално, казвам. Ако Сузаните пее, то аз пея. Затвориха всички училища и тъй като, ако не знае, аз живея в друга държава от няколко месеца, тук също и тук затвориха училищата и почна виртуалното обучение. Виртуалното обучение в случая при мен става с няколко програми, които се свързваме на видеочат. В началото екрана, че са да видим дали всички са там и ни дават задания. Тъпото е, че понякога учителите се обаждат и ти не чуваш и после ти пишат отсъствия и става много тъпо. Още по-тъпо е, че няма какво да правиш нищо през това време. Всъщност има, но си на практика сам нямаш, т.е. родителите. Но не можеш да излезеш с приятели, т.е. можеш, ама видяхте в Италия какво стана. Сложиха ги под карантина хората и момчета почнаха да играят футбол навън. И така, като се заразят, после ще заразят и бабите им, дядостите им, които има огромна опасност да им стане нещо по-сериозно. С това е доста скучно през това време. Аз го изпълням, за да правя видео. Вярно, че гейминг видеото ми, което излезе вчера, малко закъсня, но това беше защото стана проблем с програмата. Свалих 6 програми на компютъра, докато някоя стане. Тоест аз бях готов с една, ама тя бъгна и ми отне доста време, за което съжалявам. И се чуя дали да не почнем да снимам без лице. Защото това отнема доста повече време, не само за снимане, но и за обработване. Това е друга тема на разговор. За коронавируса, за съжаление, няма ваксина. А всички говорят за как сега, нали, тестваха една жена в Америка
и сложиха някаква ваксина, бяха измислили и опитаха да тестваха. Още не мисля, че не е излязло дали става или не. Но това не означава нищо. От времето, когато е патентована ваксината, до тогава, когато може да се вакцинирате, ще отнеме между 5 и 6 месеца. Тоест минимум 5-6 месеца. Тъй като трябва да се разпространи, да се направят повече количества и така нататък. Така че има доста време, докато това нещо свърши. Всички полети са отменени. Тоест, не всички, но повечето из Европа са отменени. Всичко е празно, улиците са празни. Сега ще ви кажа няколко конспиративни теории за това как е произлязъл коронавирус. Най-така, след нали, нормален вирус, най-разглежната е, че това е акция на ЦРУ. Тоест, ЦРУ правят това нарочно, за да срутят икономиката на Китай. Тъй като от няколко години Китай имат по-голяма икономика от Америка. Тоест имат повече износ. И сега хората мислят, че всъщност Америка пуска вируса, за да отслабне Китай. Което в началото, тоест не кажем, че първоначално е абсолютна тъпотия според мен. Тоест това е някакви митове като баба Ванга. Но ако наистина са го направили, що биха го направили? Сега има над 18 000 случая в Америка и много умрели, което леко се противопоставя на това твърдение. Та за лечението излязоха много новини за, мисля, че беше японски наркотик, който помага, и кокаин също имаше, който помагат за лекуването на коронавируса. Което е едно доста хубаво оправдание, нали, да употребяваш някои вещества с оправданието, че се лекуваш, че се пазиш. Вече между другото и Google пуснаха, че коронавирус дизиз, сега наскоро пуснаха, т.е. като напишете коронавирус ще ви излезе не само алърт, но и че е дизиз. Но, за заключение да завършим този епизод с едно хубаво нещо. Коронавируса има един много позитивен ефект. Повечето градове имат супер чист въздух. Тоест София, там Вухан, там ужасно. Но сега се оправи въздуха. Тоест, точно когато не може да излизате, е най-хубаво да излизате, което е доста тъпо. Защото сега деца вика, изчисти се въздуха. Случва се 3 пъти на година да има наистина хубав чист въздух в София. И не ти дай да излизаш. Пародия. Но пак по-добре за дърветата. За, нали, за малко, ако излизате, отваряте прозорците, пак е по-добре, нали? Я да мрънкаме постоянно. Това беше за днесния епизод. Казах си моето мнение за коронавируса, някои факти, конспиративни теории и различни числа. Ако ви е харесало видеото, лайкнете го, абонирайте се за канала ми и до понеделник, може би, или неделя, не съм сигурна кога ще кача. Чао!